спорният законопроект, който предизвика недоволството на природозащитниците заради опасения, че може да се допусне безконтролно строителство край морето, е общ с Обединените патриоти и трябваше да бъде гласуван на първо четене в пленарната зала този четвъртък, според предварителната програма на Народното събрание. От ГЕРБ обаче отеглиха подкрепата си от законопроекта и се обявиха за специално законодателство за земеделските земи. Осъвременено, изключително рестриктивно, с целта земеделските земи да запазят своето предназначение, така както е в целия Европейски съюз. При нас, наистина, законодателството в това отношение е най-либерално. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов припомни, че партията му е тази, която през 2011 година е въвела срок за промяна в статута на земеделските земи, а допреди това промяната на земите и заменките де-факто са били безсрочни. В момента нищо не налага удължаването на този срок, защото ще изпаднем в хипотеза на безсрочност, а ние искаме правилата и законодателството, което се приеме в България, със съответните срокове да бъде изпълнявано. След като стана ясно, че управляващите се отказват от законопроекта, от левицата съзряха неразбирателство в коалицията. Когато се обслужат интересите на малки тесни групи хора, когато се обслужат интересите на няколко инвеститори, когато се обслужват интересите на отделни представители на бизнеса, това не може да бъде законодателството, което е необходимо днес на България. Според носителите на закона от Обединените патриоти, сътресения в коалицията няма, а обвиненията в прокарване на лобистки закони са безпочвени. Това са едни етикети и клишета, които се използват, когато нямаш други аргументи, с които да подкрепиш своите доводи за или против един законопроект. Така или иначе проблема се остава висящ, той няма да бъде решен с оттеглянето на този законопроект и ще продължи да стои на дневен ред. От партия Воля също се обявиха против законопроекта.